Разговаряме с младите актриси Славена Зайкова, Елена Иванова и Жаклин Даскалова, които само преди няколко дни, заедно със своите колежки Весела Петрова и Мариела Станчева, откриха тази годишното шесто поред издание на фестивала Лаборатория Не Драма на театър Реплика с един изключително интересен документален спектакъл, озаглавен Венчани за небесата, създаден като част от ателието за документален театър на този фестивал и представляващ едно своеобразно изследване, фокусирано върху случаи на хора, решили да се откажат от светския си начин на живот и да се посветят на монашеството, т.е. в служба на Бога. И така, здравейте, благодаря ви искрено, че приехте поканата ни. Здравей, Данчо. Не знам дали има някакъв знак в това, но когато в събота идвах да ви гледам през цялото време, докато вървях от автобусната спирка до студентския дом, камбаните на храм паметника Александър Невски не спираха да бият. Нещо, което ми даде една друга настройка и ми помогна така с друг поглед да гледам представлението. Разкажете в началото как се роди идеята за темата, която изследвате, и с какво всяка от вас беше привлечена и провокирана да вземе участие конкретно в този проект и в тази тема, а не, например, в някои от другите ателиета на театър Реплика. Ами, съвсем самото начало на процеса трябваше да се изберем между няколко по-големи теми на ново. Власт и другата каква беше? Изкушение. И изкушение. И нашата група избра темата на ново, като започнахме разговори какво може да бъде това на ново. Минахме през идеи да разгледаме случаи на хора, които са били в затвора и после са излезли на свобода. Хвърляхме предложения в тази посока, какво би могло да е това на ново. И някак стигнахме до точно тази тема, да разгледаме тези случаи на хора, които са се отказали от светския си начин на живот, за да се посветят на Бога. Тоест, темата сте избрали вие, не ви е била наложена? Не. От театър Реплика или от... Не. Режисьорката на спектакъла? Не, ние заедно с режисьорката седнахме, обсъдихме... Траяна Минкова, да. Кои истории биха били по-интересни за изследване и някакси общо стигнахме до тази подтема. Доколкото знам, вие сте започнали изследването още в началото на месец юни. Колко време продължи то и кои бяха манастирите, които успяхте да посетите? Да, ами много бързо взехме това решение да тръгнем точно днес, за утре стана всичко. И 3 дни ни беше пътуването. По цял ден, мисля, нали? От сутринта връщахме се след обед. Манастирите бяха близо до София, за да е по-удобно за останалите момичета, защото Мариела пък беше в друга група, която не може да пропуска репетиции, имаше разграфени така. Манастирите, не знам, трябва ли да ги споменаваме? Не. Да, мисля, че не трябва да споменаваме манастирите кои са, защото... Решихме да запазим анонимност. Да, запазим анонимност, тъй като това са действителни хора. Тези хора са ни казали нещо, което не биха иначе казали. И според нас е по-хуманно да запазим имената на манастирите, както и в спектакъла перформанс. Но са били женски манастири. Да, женски манастири. Влязохме в един манастир, който имаше монах. Също така, имената, които споменаваме в спектакъла, не са тези действителни имена на тези хора, за да запазим точно анонимност. Всъщност, нашата идея в самия процес претърпя трансформация. Защото ние тръгнахме с нагласата и с намерението да разгледаме случаи на хора, нали, които са се отказали от светския си начин на живота, са се посветили на Бога, но конкретно какви са били техните мотиви, които са ги довели в манастира. Т.е. ние тръгнахме с желанието те да бъдат документа. Все едно самите монахини или сестри да бъдат документа, тъй като правим документален театър. Но в последствие се завъртяха нещата така, че в крайна сметка ние самите сме документа в документалния театър. Ако ме разбираш, Данчо, какво имам предвид? Да, и всъщност вие играете самите себе си в това представление. Да. Въпреки, че на моменти влизате и в ролите на вашите персонажи, т.е. хората, с които
сте се срещнали и разговаряли. Доколко тази тема беше нова за вас? Имахте ли някаква, макар и бегла представа, за порядките, ритуалите, за начина на живот в тези духовни обиталища? Тоест, посещавали ли сте често манастири до момента или това беше една напълно тера инкогнита за вас, една непозната територия, която те първа ви предстоеше да откриете чрез това изследване? Ами беше интересно, тъй като някои от нас бяха посещавали доста манастири преди това. Мариела, примерно, имаше доста голям опит. За някои от нас беше напълно нов досег до тази тема. При мен лично беше интересно, че някакси тази тема, пътя към откриването към Бог, откриването на този път, бях тръгнала по този път вече. И според мен не е случайно, че тая тема дойде отново. При мен беше така. Аз си мислих, че съм много подготвена и съм много навътре с материала, защото съм чела Библията и преди това съм имала, нали, други процеси с такава тематика. Обаче се оказа, че аз изобщо не знам за какво става въпрос. Първо, аз не знаех, че тези хора не празнуват рождените си дни. Те празнуват само имените си дни, нали, то на новото име, което са им дали, защото те като дадат обед, като влязат в пострижение и им се избира ново име и те приемат нов начин на живот и нямат право да говорят за миналото си, нещо, което всъщност ние искахме от тях. Смисъл, ние искахме да разберем какво е било тяхното минало, което ги е довело до това те на ново да започнат живота си. Но те нямат право да говорят за тия неща, те не се виждат с близките си хора. Аз изобщо нямах представа за това, че в България живеят такива хора, които наистина са далеч от Фейсбук, от Инстаграм, от телевизора си. Някой от рождените си дни, от близките си хора. Нали, ние в момента в забързаното ежедневие, в което живеем, и това, че нон-стоп телефона ни... Не потръка. Да. Не можем наистина да си дадем сметка за какъв аскетичен начин на живот става въпрос. Беше страшно ценно за нас. Много. Открихме друга страна на живота и на това как ние можем да продължим пътя от сега нататък. Беше много интересно и ценно. Еленка, да. Направи ми впечатление, че при теб като че ли се е получило най-сериозно разминаване между предварителните ти очаквания и това, което си видяла в действителност. Ти си тръгнал с усещането, че още първата среща ще се окаже може би много фрапираща за теб. Какво те изненада най-силно в крайна сметка и до каква степен това, което видя и научи, промени представите ти за тези хора и за техния мироглед? Всъщност ние като тръгнахме към тези манастири, аз леко бях така резервирана към това пътешествие, защото си мислех, че никой няма да иска да говори с нас. И че ще излязат някакви хора с автомати. Да, това беше в първия манастир, да, защото бях много притеснена от срещата ми с тези хора, наистина. Но не знам колко е променило, до каква степен е променило някакъв мироглед мой или мое виждане за нещата, но беше много ценна срещата ми с тези хора, защото ние в самото представление не говорим за Бог и не е някакво сектантско представление, а по-скоро нашия път, нашето изследване и нашите разговори с тези хора, нашето впечатление. Да, всъщност това е много важно, защото границата е много тънка, но... когато говорим за нещо такова. Да, защото темата е доста деликатна, да. И самото заглавие предразполага, че тук сега елате да ви научим, че Господ ще ви покаже правилния път, да. А не това. В смисъл, не е това центъра на нашето изследване. Да, по-скоро нашето изследване задава въпроси, а не дава отговори. Точно така, да. И реално въпроси, които съм си задала, не съм си отговорила на тях. Ние всички, ще говоря за себе си, няма да говоря от името на всички. Аз съм много вярващ човек, не съм изобщо религиозен. И ми е много, как се казва, индивидуално виждането за Бог, сила и така нататък. И когато вече си създал някаква представа вътрешна за това и някак си не искаш да навлизаш в детайли. Аз нямах нужда да навлизам в детайли. Може би от цялата група бях по-отстранена още първите манастири, тъй като... Как да го обясня? Тоест ти вярваш, но не приемаш начина, по който е конструирана? Не, нямам църквата, нямам отношение към, нямам отношение нито към правила, нито към... Например, Елена, когато влиза в църква, тя на нас не го сподели това нещо, аз мисля, че то не е конфиденциална информация, затова го слагам на масата. Тя не обича да ходи групово на църква.
В смисъл да влиза с 10 човека и с всички тях 10 да пали свещ. Да, за мен това е нещо интимно. Да, за мен това нещо индивидуално. Да. Индивидуално и до сега не бих си помислила, че бих отишла, примерно, при попадията да я питам какъв ти беше живота преди да дойдеш тук да продаваш свещи, защото някак си не респект, ами не знам какво отношение към тези хора. Не искам да навлизам в подробности и детайли. Добре, Жаки, ти си като че ли момичето в този екип, което е търсило и откривало най-много символи и знаци по пътя ви. Нещо, което предава още по-сериозно измерение на цялата история. Дори сравняваш тази ваша експедиция с едно пътуване в света на Чехов. Доколко реалистични бяха тези твои усещания, че сякаш виждате наистина чехови герои, че се движите в една такава среда, или по-скоро са инспирирани от това, че ти сега излизаш от театралната академия, където много дълго време бяхте силно подвластни на чеховата драматургия? Е, със сигурност това се оказа влияние. Но ето там, че ти самият каза, че идвайки към представлението си чувал камбаните от Александър Невски, ами за мен това не е случайно. Примерно днес така се случи сутринта, че се събудих и написах на Славена, сънувах, че ние всички сме били в антикварна къща. След това Траяна написа в общата ни група на Венчаните на Демесата, сънувах, че всички сме били в антикварен дворец и пътуваме през... И това се случва... Това се случва тази сутрин и всички сме сънували. Нували, че всички сме... Не, така, аз и Триана сме били всички някъде на някакво старо място. И вярвам, че има такова едно... Не знам, нали, но колективно, такова несъзнално в нашата група и че някак ако забелязваш символите по пътя, те просто ще ти покажат дали си на правилна посока или не. И нямаше как да не си направят тези асоциации с Ферапон, с Ирина и така нататък. Не знам, мисля, че ни показваха тези неща постоянно. Особено последната случка, последната история, последния ден, накрая на цялото ни пътуване, в които стоим, разговора приключи, имахме една ужасно неочаквана среща. Хората, които дойдоха при нас, си тръгнаха и камбаните от Невски зазвъняха 5 пъти. Попитахме колко е часа и беше 5 и ние бяхме 5. Не знам, не смятам, че са... Абе, смятам, че бяха реалистични тези неща, да. Имаше едно момче в публиката, което попита Траяна, режисьорката на представлението. Режисьорка ли се казва или режисьор? Режисьор. Режисьор. И аз така съм, че режисьорка и някаква му като обажава, професорка. Да. Като танцьорка. Режисьора на представлението, да. Траяна. Едно момче пита Траяна, а каква част от... Колко процента от цялото е истина? А то е 100%. Ние нищо не си измисляме вътре. Всяка от историите, които разказваме, е абсолютно автентична, истинска, наша. Точно, да. Дори в началото, тъй като ние влязохме в рамките на фестивала, но преди това имаше ателие за документален театър 10 дни. Всъщност ние формулирахме това, построихме това нещо в рамките на 10 дни юни месец, нали, юни месец. Mm-hmm. И тогава на показа беше по различен начин представено, тъй като имаше повече цитати от монахините, но тъй като решихме да запазим конфиденциалност и махнахме повечето им цитати и ги преразказахме, в смисъл, все едно ги преразказваме, не ги цитираме дословно, за да запазим все пак. Затова и не сте ползвали вербатин техниката. Да, мисля, че в случая темата не е подходяща за вербатин техника, иначе аз лично много исках, защото в дома, в последния дом, в който бяхме, то беше дом за хора в неравностойно положение, в която живее монахиня и още един поп, нали така. Там имаше доста интересни хора, които си представих, че ако ползваме вербатин техника, те биха били доста подходящи за случая, но решихме да е по... Чисто. По-чисто, да. И по-през нас, както каза Славена. Самото заглавие на спектакъл също е много знаково, много силно. Всъщност... Венчане за небесата. Славенка, ти споменаваш в представлението, че когато за първи път си чува тези думи, са отекнали като камбана в душата ти. Какви чувства провокираха всъщност в теб и как решихте именно тези думи да дадат името на спектакъла? Ами аз първо искам да кажа, че никога през живота си не съм виждала наистина такова сестринство. Тия жени, Данчо, Елена ли го казва някой в представлението, те докато говорят, ти наистина имаш чувство, че те те прегръщат. Те излучват такава топлина, такова благо излучване имаха наистина. И с такава любов говорят, нали, за Бог, че те наистина все едно със словото си те докосват. Не знам, много такова
звучи. Фру-фру, ама ти беше така. И просто те знаеха, че ние ще отидем в този манастир, защото преди това отеца ги подготви, звънна им, каза им едни момичета, така и така, за едно документално представление, идват при вас, търсят ви. И те се бяха подготвили за малкото време, в което имаха ни от същия ден още, от обяд. От обяд, да. И дойдоха, нали, поканиха ни там. Няма да разказвам в подробности, защото представлението става дума за това. Но просто започнаха разговора с това, че са облечени в черно, защото са се венчали за небесата. И от там дойде заглавието на представлението «Венчани за небесата». А тия думи са оттекнали по този начин в главата ми, просто защото аз белия цвят асоциирам с венчавка, черно с смъртта. И нямах никаква представа, че черните църковни дрехи идват от това, че, нали, те са се венчали за небесата. Мислих си, че е по-скоро свързано с нещо като отказване, отричане, с някаква негативна конотация, а не венчавка, примерно. Може ли човек да живее в пълно уединение днес или каквото и да направи, не може да избяга напълно от светския начин на живот? Ето, на вас ви е направило впечатление, че дори в тези манастири хората ползват вайбър, говорят за чопъри, за слънчеви панели, за такива материално битови неща. Дали това отнема по някакъв начин от част от обаянието, от мистиката на този духовен начин на живот, който си представяме, че цари в тези манастири, или го приемате за нещо нормално в века на технологиите, в който живеем? Ми, ние реално в този манастир, в който влязохме, първия манастир, в който видяхме, всъщност имахме досег с монахини, те бяха доста изолирани, но и доста социално контактни. Имаха модерни телефони, което не ги прави социални и по-малко монахини от останалите. Мисля, че не сме разговаряли досега с монахиня, която се е отдала на... дала обет за мълчание, без нищо светско около нея, защото според мен тя няма да иска да говори с нас. Разбираш ли какво казвам? Да, да. А ти зададе много интересен въпрос. Аз в момента не мога да ти дам отговор, но ще поразсъждавам върху това. Но пък една интересна случка за отеца, който звънна на сестрите, искам да разкажа тук, защото мисля, че има общо. Той, човека, каза, че иска митрополията да му смени една от цифрите в телефонния номер, защото му е писано да му звънят за някакви глупости. И ето това по някакъв начин е свързано пак с желанието да не ме занимават. В смисъл, аз трябва да имам телефон, някой има нужда от, нали, от мен, за кръщене или за нещо друго. Ние имахме нужда той да се обади на сестрите, да предупреди. Но все пак искат да се отделят максимално от това нещо. Примерно последната, моята любимата украинка монахиня, тя е от 45 години. 40. От 40 години е монахиня и тя няма досег до технологии по никакъв начин. Но пък имам страшно много деца и хора около нея, защото тя е в този дом за хората в неравностойно положение. Докато сестрите, примерно, те имаха телефони, но те живеят в манастир, който е ужасно трудно проходим до там. Тоест, ако нещо се случи, може би те искат да имат досег до телефон, до болница, до контакти и така нататък. И в същото време тези хора живеят съвсем различен начин на живот. Сякаш подчинен на други принципи, на други начала. Ето, вие споменахте, че те не празнуват рождените си дни, а само имените си дни, то на новите духовни имена, които са им дали. А има нещо още по-показателно. Спомням си в братя Карамазови, един от героите, там отец Зосима, който също има свой реален прототип, един монах, който Достоевски е познавал. Та той казва, перифразирам, сега няма да е точен цитат, но той казва: докато вие в света навън, когато човек почине, го изпращате със сълзи, ние тук се радваме, когато някой отец си отива. Радваме се и се молим за него. Тоест, дори сякаш времето тече по друг начин там. И това, което ние приемаме за край на един човешки живот, те го приемат за начало на истинския живот, на спасението. Да, абсолютно нова вселена, някакси изключително друг мироглед имат от нас. Много по-различно, и пожелавам на всички, на много хора да се докоснат до този мироглед. Да имат шанса да видят, че светът е много по-шарен и ти дава много-много повече възможности, отколкото ние си мислим. А как си обяснявате това, което една от монахините казва, че за разлика от светския начин на живот, в духовния човек не трябва да се радва на успехите си, защото това би било пагубно, а по-скоро трябва да моли Бог да му даде едно
смирено чувство за греховност. Лично аз никога няма да забравя, преди няколко години правих интервю с един актьор, който е изключително вярващ човек. И в началото на разговор го представих като един от най-талантливите или най-даровитите актьори, нещо такова, при което той ми каза, ние се говорихме на вие, той ми каза, моля ви, не ме наричайте талантлив, защото, както казват светите отци, вие ме хулите по този начин, тъй като тези думи ласкаят моето щеславие. И каза, таланта е един от тези дарове, които са най-опасни, защото все не ги насочваме в правилната посока, а най-често ги насочвам към себе си. И затова аз предпочитам да мисля за себе си, че не съм талантлив. Ами, всъщност тази реплика беше моя в представлението и тя беше доста по-дълга. И започваше така, че това нещо остави отпечатък, тези думи на едната монахиня оставих отпечатък у мен и ми направиха много силно впечатление. И така имах малко по-дълго разсъждаване върху тази реплика, след това я съкратихме и оставихме по-конкретна. Но за пръв път чувах подобна нагласа и със сигурност остави отпечатък у мен това нещо. Замислих се много и си го мисля често. И съм, пак казвам, много благодарна, че ми се случиха тези неща. Предполагам, че не сте били изненадани. Сигурно сте чували преди това, че някои от тези истински дълбоко вярващи хора гледат с едно недоброжелателно отношение към актьорската професия. Наричате дяволска, изкусителна и така нататък. Нещо, което тръгва още от средновековието. Ето и на вас са ви казали, че е греховно да носите църковни дрехи на сцената. На мен е по-интересно, вие, доколкото така сте вярващи хора, имали ли сте до сега някакъв конфликт между християнските си убеждения и актьорската професия? Например, в случаите, когато трябва да играете роли, в които произнасяте някакви богохулни реплики. Изобщо могат ли се съвместяват тези две неща, без да загубиш мира и хармонията в душата си? Много сложен въпрос. Например, актьора Владо Пенев ми е споделял, че когато му се налага да играе такива роли, обикновено вика свещеник и се съветва с него някакси да почерпи нужната му духовна сила, а и да се изповяда по един или друг начин, за да си възвърне мира и хармонията в душата. Ми добре прави. Аз веднъж съм имала такива съмнения дали е в разрез с християнските ми убеждения за едно представление, в което играя чисто гола, играя без дрехи. И се чудих сега това правилно ли е, праведно ли е, окей ли е, защото аз си знам, нали, режисьор, оправдано е, хореограф, естетически е издържано, сирена и така нататък. И аз си имам своите, нали, убеждения, които ми казват, да, абсолютно окей е да си гола в този момент, обаче влиза една друга муха в главата ми, дето казва, не е много правилно да се събличаш така на сцената, да се разголваш, разврат, някакви други неща, и си казвам, и това е изкуство. И цялото това нещо много дълго време стоява в главата ми, до деня на предпремиерата, когато Диана Добрева беше режисьор на представлението, тя също е духовен човек, вярващ. И тя преди всяка премиера вика свещеник, който да освети сцената. И свещеника освети сцената. И аз викам, ми добре, той, щом свещеника освети сцената, значи всичко е наред. А пък това не ми излезе обаче от главата. И не знам, това е много сложен въпрос. Понеже и това, което ти зачеркваш със средновековието и така нататък, че актьора, той живее няколко живота и че това е, нали, дяволска работа. Всички тия неща са интересни, че изобщо да, се е стигнало до там. Да, това ти каза, че близко до науката за греха, защото да. Те имат много стройна така философско-психологическа наука за греха. Но пък вие, може би, точно чрез това, че изживявате процеса на греха на вашия герой, може би това ви помага пък да се преборите по-лесно и да не допускате вътре в себе си тези грехове. Помагате на зрителите по някакъв начин да... Също си мисля, че е така. Мисля, че има някаква мисия в това нещо, има някаква свръхотговорност. И че е много лесно, както казваш, ти да се подведеш по точно този път на славата и така нататък. Аз смятам, че нашата слава е мимолетна. Защото с последния зрител умира и представлението, което са гледали. И мен точно това ми харесва в театъра, за разлика от киното, защото киното има запис, остава си, а театъра, въпреки че сега, нали, на театри се правят записи и така нататък, то не е същото. Имам предвид, че като умре последния зрител в салона, умира представлението и това е най-хубавото, защото и с нас е така. И нас днеска ни има, утре ни няма. И както каза един непознат човек,
човек има душа за спасяване. И когато отидем при Бог, той този дух все едно ще го изиска и то не опетнен ще го изиска. И аз смятам, че нашата професия е свързана с това предчистване, с този, нали, едно време са го наричали катарзис, с точно това нещо да се качиш малко над битовото, да видиш нещата не толкова през твоята призма, ами как да го кажа, не знам. Абе точно да излезеш от себе си за малко и да видиш, че има нещо по-голямо, че ти всъщност е една прашинка, ти си какво си. Добре, колко лесно или колко трудно се оказва да вярваш вярата, без да търсиш доказателства за това има ли Бог или няма. Както казва Достоевски, че вярата поражда чудото, а не обратното, не чудото вярата. Това са едни много трудни въпроси, да, че, които задаваш. Добре, вие какви са вашите наблюдения около така, света около вас? Тома неверни ли е българина? Тоест, има ли го този момент, че ние като че ли сме прагматици дори във вярата си, докато не пипнем нещо с ръка или докато не го видим, така трудно сме склонни да повярваме в него? Аз лично не бих могла да обобщя. Виждала съм и 2, и 200, и съм виждала един човек в една ситуация да реагира и да усеща света по един начин. Същия този човек в друга ситуация, с други хора съм виждала други качества у него. Човекът е много странна машина. И не мога да обобщя и да кажа българин е такъв или такъв. Българи много, всякакви, и това търсене ми го показа. Не мога да кажа общо за българите, какви са. Просто, може би масово ние хората, поне... Аз също се присъединявам към Жаки, но има една такава тенденция, че се влиза в църква само когато се наложи. Имам някакъв проблем и тогава влизам в църква. Не просто да вляза, да благодаря. Или на празници, обикновено. Или да, да. Бе, колко различни излязохте вие след цялото това изследване? До каква степен бяхте променени и в каква посока? Провокирали ви всичко това да вземете някакви важни решения по пътя си от тук нататък? На мен, честно казвам, след тази среща с тези сестри ми се върна малко вярата в църквата, защото аз малко като институция бях загубила в сърцето си и в главата си. Просто, т.е. и аз като Елена мога да кажа, че съм вярваща и изповядвам християнството, но не съм религиозна до толкова, че да спазвам строги пости и така нататък. Случвало се да постя, да се изповядвам, минавала съм оттам. Загубих се, защото тръгна да говоря за себе си. Ето. Ето, грешен човек. Грешен път. Жаки, ти, например, споделяш, че работиш като танцорка в една дискотека и през деня обикаляш манастирите, а вечерта си все едно в ада на това място. Това е, може би, като че ли метафора изобщо за пътя на всеки човек, люшкайки се между рая и ада в живота си, докато намери истинското си място. Да, за мен е изключително как съвременният човек може да ги комбинира тия неща. Наистина съм много впечатлена как може да комбинира и TikTok, и същевременно в някакви разговори да виждаш, че има една духовност в съвременните хора. Направо ме изумява това нещо. Наистина, как се случва това съчетаване на тези неща? Да, ужасно. Ужасно е това, че ни се налага да живеем някакси с това разврат, който цари. Защото за мен е в доста голямо количество. Какво символизират тези ябълки, които са разпръснати по сцената? Те са като артефакти, тъй като ние сложихме и снимки от пътуването ни, просто защото ние... Ама, струва ми се, че много издавам от сюжета или не? Или? За Райската градина. Не само за Райската градина, и за това, че ние взехме ябълки, за да им подарим ябълки. Те са като артефакти, ябълките. Не само за познанието, нали, което може да символизира ябълката. Всеки може да си натрупа, нали, каквото си иска смисли. Също имаше такъв елемент, че измислихме да... Както взимахме плодове и ги давахме в всеки един от манастирите, някакси публиката може да си вземе една ябълка като дар от представлението. Всъщност много неща обхващат тези ябълки. И това е готиното, че всеки може да си ги разтълкува както той си иска. И сега ще ви кажа какво ще стане с тия ябълки от това представление. Готов ли си, Данчо, да чуеш? Да. Веси ще направи пай. Сряда ще го ядем. Нека и Еленка да чуем. Вие, ако не се лъжа, и трите за първи път участвате в подобен тип театър. Тоест, Еленка, може би ти да кажеш какви
предизвикателство от чисто актьорска гледна точка крие в себе си участието на такова документално представление? Ами, аз реално не бях подготвена и не очаквах, че ще се случи точно това и ще се случи точно този процес, точно това представление, точно с тези хора. Трудничко е да си себе си, със сигурност, защото ти излизаш пред едни хора и разказваш твои впечатления, нещо преживяно от теб, без да се криеш зад нещо друго. И леко плашещо. В смисъл, преди да излезем на сцената и се чуваха шумове, как хората влизат и се настаняват да гледат. И на мен сърцето почна да ми топти много силно, защото си помислих, Боже, аз сега ще изляза и ще трябва да ги занимавам с глупостите, дето съм си мислила преди 2 месеца и дето съм ги написала. Викам, какво ще правя аз там? Никой няма да му е интересно. Абсурд. Мисля, бях се настроила, вътрешна настройка, че е много тегло да занимаваш хората със себе си и с твоите истории. Но да, аз мога да кажа едно впечатление от манастира с жените, защото ти попита много хубав въпрос. Няма да отговоря конкретно, но мога да кажа само впечатление. Когато си тръгвахме от този манастир, аз като цяло не исках да ходим по манастири, тъй като си мислех, че не е хубаво да го правим. Мисъл, защо трябва да навлизаш в личното пространство на някой, който самосиндикално е решил да се отстрани от света и ти да отидеш да му почукаш на вратата и да кажеш, я кажи ти сега защо реши да се отстраниш. Има вътрешно усещане, че не е хубаво това, което се случва, но съм благодарна за целият този път. След манастира с жените, ние бяхме седнали на една маса, все едно им бяхме на гости и ги гледах, защото аз отивам там с някаква учебна цел. Наблюдавах ги външно, вътрешно, слушах, опитвах се да запомням и тръгвайки си оттам, се чувствах много недостойна да бъда сред тях на една маса, защото аз съм материален човек. Аз имам материални помисли и не съм се замисляла да изкупувам грехове заради това. Мисля, не съм да се кая за тях, защото света ми е такъв. И като си тръгвахме оттам и слизахме, защото те бяха на много високо място, ние вървяхме 4 км пеша по една пътека нагоре. Не може да с кола да се стигне до там. И като слизахме надолу, едновременно се чувствах нечиста, мръсна, духовно, вътрешно. И едновременно исках да отида при тях отново, за да си говоря с тях, защото те до такова смирение бяха достигнали, че ми се искаше и на мен и аз да го притежавам това. Такова равновесие и исках и аз да притежавам тези качества. Може би вътрешно се боря за тях и се моля за тях и затова така. Е такова, хем нямам право да бъда там, хем искам да отида пак да си говоря с тях. Много е странно. И енергията им е много странна на тези жени. Много, много странна. Тя е като влизаш и въздуха е толкова лек, толкова е кристално чисто и ясно, че ти влизаш в приказка. В един от манастирите, който беше близо до една магистрала, няма да спомена коя, отбивката на магистралата, магистралата знаеш колко е шумно, как минават коли и камиони, ти отбиваш, спираш и влизаш в манастир. Ти влизаш в манастира, ти си на магистралата, ти влизаш в манастира и се чуват птички. Чуват се насекомите, които кацат по листата на розите, примерно. Разбираш ли? За такова уединение става въпрос. За такава чиста енергия. Може би не навсякъде е така. Ние попаднахме на много хубави места. Райски кътчета. Наистина райски кътчета. И аз никога няма да забравя това си пътуване. И ще го запомня само с много, много хубави, топли чувства. И накрая ще продължите ли да играете този спектакъл, имайки предвид, че и заради ограничителните мерки, свързани с пандемията, много малко хора успяха да го видят на премиерата на 16 октомври. Надяваме се много, а и си мислим, че темата, която сме зачеркнали, не е толкова популярна. Да, и не е толкова разчепквана. И се надяваме да си намери своя публика и да си играе, защото е просто много истинско, много чисто и такова каквото е. Без претенция да е нещо друго или да прилича на нещо друго, защото е това.
Аз само искам да рекламирам тук спектакъл с едно изречение, което зрител сподели с мен. Каза, че ние сме му върнали желанието да ходи пак на театър. Тоест, с това, което сме направили. И беше много приятно. Прекрасно. Ама не бива да се радваме на успехите си, така че... Аз ви благодаря искрено и на добър час всичко, което ви предстои. Ние благодарим, Данчо.